уважаеми зрители! Аз съм Радосова Гимян и разбира се, че е петък. Тази сутрин се надявам да е по-слънчева, тъй като имаше малко облачета. Надявам се обаче те да ни ви попречат, за да се усмихнете, да седнете с едно кафе пред телевизора и да се наслаждавате на един наистина невероятен разговор. С удоволствие ви представям днешния ми гост, господин Георги Ранов, областен управител на град Стара Загора. Добро утро на Добро вас утро. и вашите зрители. Много се радвам, че тази сутрин, въпреки многото си ангажименти, успяхте да дойдете в нашото студио. Затова и аз и нашите зрители ви благодарим. Освен това ще говорим за едни много приятни теми, теми, които наистина засягат всеки един от нас. Тук днес в нашото студио ще си поговорим за младите хора, да чуем гласа на младите хора за едно по-добро развитие в нашия град. Вие сте го чули, вие сте постоянно близо до младите хора, наблюдавате ги, подкрепяте ги и точно за това искаме да се поговорим днес с вас. Разкажете ни малко повече за идеята за това да направите концерт на... в понеделник следващата седмица на 18 април от 18 часа, както вие казахте в театъра, как се роди тази идея във вас да направите този концерт. Да наистина тази идея се роди по скоро спонтанно и възникна следствие на многобройните ми срещи, които миналата година проведох в област Стара Загора и се срещнах с много млади хора. Наистина имам удоволствието и мога смело да твърдя, че в област Стара Загора са най-хубавите и най-талантливите млади хора. Тези, които могат да зап... и искат да заповедат на 18 от 18 часа, ще се уверят в моите думи. Наистина не само от община Стара Загора, има прекрасни млади хора и от Казанлък, и от Раднево, и от Гълбово, и от Черпани, и от Опани, и от Братя Дъскалови, от всички общини в оба Стара Загора. Наистина този концерт около нова година така възникна тази идея. Надявам се тя да стане и постоянна. Всяка година за Велик ден да правя такива концерти с мотото на този концерт. Децата от област Стара Загора пеят и танцуват. Това е мотото децата да. от област Стара Загора, пеят и танцуват. Много да. красиво мото имате. Ами аз преди всичко благодаря и на госпожа Кръстия, моя заместник и на екипа, който се занимава пряко с, с организацията на този концерт, защото а, това е наистина така доста голям труд и аз сам не бих се справила. Благодаря им още един път на тях. Работите заедно с голям екип. И как въобще преценихте какво, какво да представлява концерта? Предполагам, че много сте мислили какви песни да са, или самите деца прецениха и техните ръководители как да представят себе си? Да, наистина. Моето желание беше колкото може децата да са по-малки, но все пак отговорността предоставих на съответната община да ми дадат най-добрите състави от всяка община. И понеделник да представят пред обществеността своите таланти на този концерт от 18 часа. Наистина ще има деца, които и пеят, и които танцуват. И пак ще повторя, нашите деца са си най-хубави. На фолклора област. ли залагате в концерта или на модерния стил? Ами според мен фол фолклорът, чрез него се запазват освен българските традиции, български обичаи, защото всички знаем историята по-големите от вас, които сме, а, че именно това е, е съхранил българщината през вековете фолклора, което се предава. От, на, от старите на по-младите и така от поколение на поколение. Можем ли да кажем, че това е един, много ми се иска да ви попитам, по-добър модел за това, младите хора да виждат какво могат да правят в своето свободно време, да с вашето мото да пеят, да танцуват, да виждат, да пазят традициите, да пазят българщината. Защото много често залисани в интернет пространството, в таблетите, в телефоните, те започват наистина да правят едни престъпни прояви, противообществени прояви въобще да избягат от реалния свят. Да, аз мисля, че точно това е начина, с който младите хора могат да, да, докажат себе си, а не да доказват с такива методи, които вие споменахте. Наистина, освен в училищата, в читалищата, в клубовете, където се организират и такива прояви, според мен основното, което е, трябва Първичното възпитание, което се дава във всяко семейство. Всеки родител трябва да има отговорността за, за възпитанието на своите деца, за да може наистина след години да станат пълноценни граждани на Република България и всеки да дава дори и по мъничко своя принос за развитието на България. Ви, според мен и това е начинът. Вие имате наблюдение от работата и на Местната комисия за противообществени прояви, и въобще на работата и в другите институции и организации, свързани с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Можете ли да ни кажете наистина какво трябва да правят семействата и въобще училищата, как трябва да изглежда? Ние надали с вас ще начертаем сега един план за развитие, но как наистина трябва да изглежда, ако има такъв? За да се намалят. Да, според мен, първото, което е трябва да обичат преди всичко децата си, защото всички ние улисани от а, нашата работа, от бързо ни ежедневни, ежедневие, забравяме най-важното, което за нас това са децата. Наистина трябва с повече любов да се отнасяме към тях. Когато те разберат и почувстват тези чувства, самите те ще се променят а, към, към по-добро. Наистина това, което може също да се направи. Трябва повече да се слушат децата. Децата имат нужда да бъдат слушани. Те, по... Те раждат много хубави, много свежи идеи, които от нас всеки по-възрастен може да се получи и така да послужи в нещо в ежедневието. Впоследствие и училищата, както. И средното образование и висшето също имат голямо значение за формирането на младите хора. На мен лично много ми харесва това, че Вие наистина се опитвате да чувате тези млади хора. И навсякъде, където има млади хора, те показват своите таланти, искат да кажат нещо, Вие присъствате. И в този смисъл, разкажете ни малко повече за конкурса на талантите, който е подкрепен с който бяхте, мисля, че бяхте в журито на този конкурс за таланти. Разкажете ни малко в колко кръга беше, да, наистина, избрахте. Конкурсът беше организиран от Мол Галерия, да не прозвучи, че правя реклама на Молът, но това е тяхна инициатива, в която бяхме поканени аз и госпожа Сотирова и по трима професионални специалисти във всеки раздел. Разделите бяха четири, театрално изкуство, изобразително изкуство, музика и пеене. Според мен това, което се постигна с този конкурс, наистина е много добре. Надявам се да продължи и в следващите години, защото наистина се, да, се дава един тласък на развитите, даровите деца от, от България. Защото на този конкурс се явиха не само деца от област Стара Загора, се явиха от цяла от цял България, България, които бяха пътували през нощта и така нататък, и предните дни по хотели. Мотивирани, мотивирани, стимулирани. само и само, за да покажат, нали, своите таланти. Получи се един много хубав конкурс. Това беше те, миналата и по-миналата събота, от 14 часа в Мао галерия. А, наистина, журито няма как да при 30-40 деца, отсяхме по 10 деца, на които на финалния конкурс трябваше все пак да има един победител с двама подгласници. Радвам се, че освен първите трима, всички други деца бяха достойни да заемат тези места, но все пак трябваше да има по един победител. И радвам се, че повечето деца бяха от Стара Загора и от Направо ми изприварихте въпроса. Щях да ви питам, а всъщност толкова млада и талантлива Стара Загора имаше ли представители, но. Да, имаше представители. Повечето места се взеха наистина от Оба Стара Загора. Само първото място за талантите, за театрално майсторство, за една момиче от Пловдив. Това означава, че Стара Загора в талантите се развива много добре. Но всъщност, какво още вие като областен управител, може да направите като предложение, може би и към общината, може би и към институциите, които се занимават с младите хора, на какво да наблегнат, за да развиват тези млади хора, тъй като ние, като че ли, в последно време младите хора казват, нас ни рамкират, нас ни ни дават право на изява, какво все да, още наистина, може да се направи? Много може да се направи в това направление. Примерно, в чусете по история, не знам, мисля, че в едно училище се прави децата да бъдат водени в музея. Учебният част да се проведе в музея. Учебният част да се проведе на античния, на античния форум. Където там да се разказват. Или пък часът по пеене да се проведе в операта. Да се раздвижат а, малко а, неща, Така, че да децата сами да почувстват да, това влечение и тази любов към изкуството и културата. А когато те вече го имат това чувство, няма как а, като пораснат да не станат а, добри граждани. И надявам се, тази агресия, която така се вижда по улиците, да я е няма, поне след 2-3 години да я е няма. Като казахте агресията, ще се хвана за това, което казахте във връзка с агресията. Вие сте човек, който наистина е учил за това в крайна сметка и познава същността на проблема с агресията. Всъщност, от какво се провокира агресията в моите хора? Казахте преди това, че семейството много често забравяме в забързаното си ежедневие, да даряваме любов. Но това ли е провокацията или модела на нас, по-възрастните, е наистина достатъчно лош и те, то нашия модел влияе на младите хора и те затова стават такива. Да, бисиди? така. Няма как. Това е комплекс от много фактори. Не е само модела, не е само семейството, е, не е само възпитанието или образованието в училищата, това е един голям комплекс от фактори, които влияят за това. Агресивно отношение на една част от младите хора смеят да твърдят, че тя е много малка част. Аз ви казах за другата част от. За, защото съм... в медиите постоянно бълваме това колко агресия има по училищата, колко проблеми има по училищата. А всъщност те не се чак толкова много, като че ли ние ги мултиплицираме, правим ги ами, още по-големи. Аз мисля, че тук има една определена роля на самите конку... и на медиите да дават повече негативната краска. Негативната на краска, а според мен трябва да се дават положителните неща. Аз в повечето случаи, когато се срещам с колеги от медиите в Стара Загора, им казвам, давайте хубавите неща, представайте тях лошите, не ги представяйте по два-три пъти да ги повтаряте, за на, да, насаждате едно агресивно поведение сред хората. Говорете за младите хора, има толкова така поводи за приказване. Ето, примерно, за момичето Мария, която беше от спортното, после за другия доцента, който от Ракейска има такива поводи, но а, повечето от медиите търсят негативните медии. Да, може би негативното продава, за негативното съжаление. Продаване. И това, че негативното продава, пък създава едни модели, срещу които вие и ние, и въобще всички гледаме. И отделно, да. да и отделно, чрез да телевизията, чрез интернет. А, а, всеки може да влезе, да види и да в действителността, в, да го покаже това на действие, наистина интернет дава ни ограничени възможности, според мен много е важно молить хора какво искат и как да го направят. Наистина интернетът дава тази възможност и всеки сам, сам трябва да, да прецени, защото няма как на всеки да се наложи цензура, кое е, е добре и кое е зло, но наистина първичното пак е семейството за тези чувства, които преди малко ви споделиха. Много ми се искам да ви попитам, тъй като ние имаме Младежки общински съвет, имаме МОЗ, те се срещат и с КМЕТа, срещат се и с други представители от Общинска администрация. Срещат ли се с представители от областна администрация? Вие чували ли сте техните предложения за развитието на града и въобще на Млада Загора? Как те виждат образователните си програми? Да, на последното тяхно последната тяхна покана не можах да отида, понеже бях в Град София по други дела, но винаги, когато ме поканят, а, съм готов да присъствам, нали, да ги чуя да. А, дори мога сега чрез вас да, да им отправя една покана, да, да. заповедат при мен. Да, Ето в студио, а, другата седмица, се се казва, да направим да. една среща, за да обсъдим наистина това, uh -huh. което ви споменахте. Винаги са добре дошли. Ето, можем направо да се обърнем към всички младежи от Младежки общински съвет, господин Радов, Ранов Викани, другата следмица, другата следмица в да. удобно за него време, наистина да обсъдите нещата, които вълнуват младите хора, да, тъй като те много се занимават, наистина, с нещата, които вълнуват, с образователни програми, с спортни програми, с неща, които развиват младите хора. Като казах спортни програми, вие преди малко ми казахте, аз идвам, защо, а, малко така а, забързан, защото много Спортувам. Обичам да спортувам. И а, въобще спортът е един от начините, човек да се чувства щастлив. Кажете ни малко повече за това. Какво мислите за спорта в Стария Загора? Стария Загора е един спортен град. Да. Всички знаем това. И а, как виждате, младите хора тук спортуват ли? Имат ли интерес към а, спорта или не спортуват толкова много? Да, наистина, спортът е един от начините. Преди малко споменах и за възпитанието в семейството, в училището. Спортът е другият начин, с който младите хора може да изявят себе си и своите таланти. Наистина Стара Загора се развива много динамично в областта на спорта. Прекрасни са многото инициативи. Няма да имам време да ги изреда всичките, които провежда не само община Стара Загора, община Казанлък и другите общини, община Гълъбово, Раднево и където се дава приоритет на младите хора. Според мен, Младите хора трябва да бъдат още по-активни при такива мероприятия, за да станат още по-масови. Това е начина, след което след тези масови прояви, надявам се, и да има повече представители към спортните училища, вече за постигане на по-високи спортни майсторство, което пък от своя страна да прославят България, освен на, местна, на местната сцена и на международна сцена. Но наистина спортът е начина, по който моите хора могат да. Да се да развиват, да, себе да си, и да, да доказват себе си. Да докажат себе си. Това е а, много хубаво, че го казвате и вие като, като човек, който е толкова зает, но винаги намира време и за спорт. Винаги намира време за това, за което а, човек, както се казва, здрав дух, здраво тяло. Няма как да работим върху едното, ако ни притежаваме другото. Така okay. е. Моните хора, почти в края на нашия разговор, ми се иска, тъй като те сега завършват, идва май-месец, това са едни красиви, абичуренски балове, вие знаете, става целият център буквално цветен и красив. Много рокли, много костюми се разкарват из този център, но на мен винаги ми става малко тъжно. Като че ли, защото а, излизат всички таланти, всички онези умни млади хора, които всъщност обаче почти 70-80% се запътват към летища. Запътват се да учат извън страната. Кажете ми: според вас, дали това е правилният избор, защото предполагам, че те сега много млади хора ни гледат. Дали според вас вие сте вече човек, който се е развил а, в а, нашия град, който има своите позиции, който е преживял много, учил е много, а, трябва ли да останат младите хора в България или трябва да продължат образованието си извън нашата страна? вие подхващате една дълга тема. Да. Предполагам, че няма и да ни стигне пак времето. Вчера при мен по моя покана беше посещение германския посланник господин Лингеман, на която среща коментирахме точно тази тема. Наистина много българи, като пример ще ви го дам, обучават се в Германия. Едва около 10-15% от тях се връщат в България. Господин посланникът беше много доволен, защото в по-голямата си част, да не кажа над 90%, нашите младежи са много талантливи и намират реализация. Но в неговите думи така... И почувствах един укор към нас, защото ние трябва да направим, аз казвам, ние не само аз, а цялото общество. се, всички заедно. Да направим всичко възможност да направим обратното. Да се върнат 90%, а само 10% да останат, да останат в Германия, за да може тези 90% да дадат ласъка и за развитието на, на нашата страна. Според мен, аз мисля, че това е начина при тази глобализация, при този динамичен свят младите хора могат да избират къде да се обучават, за да получат по-добро обучение. Но един съвет мога да им дам, нека да се връщат винаги в България, защото тук е нашата страна и тук ще намерят истинската реализация дори и да имат някакви разочарования. Все пак си всеки от нас е роден тук, така че и България си е на място, И камъка си тежи на мястото, да. И във връзка с предстоящите хубави празници, Великденски, ако ми позволите. Разбира се. Да поздравя всички млади хора, и не само младите хора, всички граждани от нашата област и да им пожелая много здраве, много радост и преди всичко да отворим сърцата си, да бъдем по-добри и да има повече любов помежду ни. Да, любовта е онова, което наистина ни отваря и вие да, е. с концерта на 18-ти го показвате. Надявам се наистина много хора да се съберат на 18 от 18 часа в театъра, за да видят младите хора, талантите им, песните им, танците им, традициите, фолклора, онова, което ни прави българи. И да не забравяме всъщност, че само заедно можем да променим нещата Абсолют, към по-добро и вие с вашите постъпки го показвате. Благодаря ви за този разговор. Благодаря, Отново с... ще ви очакваме в нашото студио. Отново да си говорим разбира се не само за младите хора, но и <към> за всички от тези неща, които интересуват обществото в град Стара Загора и не само в град Стара Загора, в областта. Пожелавам ви усмихнат и приятен ден. Благодаря и на вас и вашите зрители. Благодаря. А ви, уважаеми зрители, не забравяйте да останете с нас точно след няколко минутки. Затова не ставайте, не тръгвайте, не излизайте дори. Защото ще ви представя училищния съвет на Сол Максим Горки. Това са едни прекрасни млади хора, които ще ви разкажат какво пър всъщност правят в този училищен съвет, какво представлява той, какви планове за реализация имат. И всъщност ръководство на училището дали ги чува. Само след малко.